И здравейте отново YouTube, аз съм Дъки91 и това е втория епизод на Minecraft оцеляване, Survival. Миналия епизод си направихме Iron инструменти и извън кадър си взех легло от овце, защото ходих много надалече и се загубих и трябваше да се върна и отнеме много време, така че реших да не го качвам това. Ако мислите, че съм читвал, изобщо не съм читвал, но и такива хора имате и че. Така, сега мисля да си направя мина. Да отида за малко руди. Ще ми трябва това и това, за да си направя малко кирки. И торчове ще ми трябват. Не знам как ще стане номера с торчовете, ама е дясно. Е така. И пекирки. Брадата няма да я взема сме. Лопатката ще я взема, меч ще взема. И ето. Така ще си подредя нещата. Така ще си направя позорец. Ще взема малко пръчки и дърво, защото знаете, че като слезе мината, много е гадно да се връщате, така че мисля да си направя мината да ми... Ето кайте. Леглото ще го преместя. Ето така нещо ще е. Ето така. И сигурно другия епизод ще отида да експорна на тази пещера, която намерихме. И тук има друга пещера. И още няма кол, това е странно. Мен ми трябва много кол. Момент само да видя. Bright Me на Max. Мъга не мога мера кол. Като почне игра, кол навсякъде, ама сега. Фак! Бати пещерата. What the fuck? Какво е това? Мъга, тук има определено много желязо. Мисля да го взема всичкото. И лава. Пещерата е определено доста голяма. О, голд! До айрона има голд. Супер! И още айрон намерих. Прилепи.
И там виждам кол. Най-сетния кол намерих. Мага само 4 кол. Сега ще си направя 8 торча, а не 16 торча. И поне ще ми е. Там какво има? Какво е това? Прилеп. Мъга. Те чащи води са много изнервящи. И на какво ниво сме? 23-то ниво. Това е сравнително. Не сме много надолу. Ето тук накрая намерих кол. Ето, явно този кол ще ми стигне. Ще си направя още торчове. Ето, 64 торча. Сега беги джемпърс. Тук има още кол, но няма да го взимам. О. Там има мина. Да. Тук има мина. От изоставените мини. Ще събера малко релси. И ще я експорна, и след като експорна, мисля да приключвам с епизода. Зомби. Умирай, зомби. Iron. Много обичам като намеря така изоставени мини. Ето още айрон, дами и господа. Мисля да си връщам, да не си загубя. Какво е това? И тук намираме още айрон.
Дали ще видим някаква руда, не, но видяхме крипър. Не мисля да го преценявам. Боже, изгубих си айрона. Лава. Искам да си изкупа айрона. И след като взема този айрон, ще приключвам с епизода. И това беше от мен. Абонирайте се, харесвайте моите клипове, ще правя още поредици. И така. Това. Чао!